Ей, Бакук. Какво му усещаш, бе? Какво си ми ги са... Оле, два педала и една... Елате, давай, ба. Искаш? Те ба? Я кажи на тази черната помакиня отзад дали ми покажа среден пръст, да ни е кача на влака за иммигранти и да изчезне от страната. Да прекъсна съществуването. Искаш ли, Бакук? Ще внимаваш как ми говори. Специална марка за мен си ти и ме побъркваш. Ненормална, неморална, искам те за мен. Специална марка за мен си ти и ме побъркваш. Неморална, ненормална, искам те за мен. Шик-шак-шок, удрали те тук, искаш ли от моя биото? Шик-шак-шок, готин и жесток, и за мен искам да да. Таква на такъв ще забие, че нямаш ни идея, Бакук. Започваме и първия от ти след тук. Поставя от тяга. Нищо, брат, си да тук и те търся от идея и викам, май какво да правя, викам, ще да го трепа, той, ама не знам де живее. Дай си инстаграм, аз ще кажа къде живее. Добре, искаш? Айде. Ей сега. Чука, нали? Да. Спокойно ще намерим. Ей, Сири. знаеш ли добре? Няма познаваш си. Спокойно с тебе ще разберем, айде. Ма не бе, то е противно, бе. Мале, каква си красива. Откъде си? Мале, аз така. Ма с този коронавирус няма да взимам. А тук да се поцелуваме. О, Откъде си? как си направил ти очила до срам? Ами, кацнах от Кипър и на летището в София реших, че ще бъдат по-модерни и От точно Ленинград така. съм, чувства ли? Откъде си Свиленград? О, и аз ще стана там за теб. Не се Много притеснявай. си малък за мен. Защо? Кой номер си? 0-0. Ти? 0-3 съм. Ау. Не съм чак толкова малък, бе, мадам. Ще мина. Ами да. От тебе му скипно. Мале, аз направо, да, викам си, каква принцеса скипна, че леле, чакай да потърся отново. Опасен си човек, голям. Благодаря. Признам те. Благодаря. Много те уважавам. Три. Мале, брат, чай да я скипна, че ми се надър. Какво става, бе, жени? Чай да видя коя дата е. Не, брат, не, дале. Сега да съм гей. Вие педали ли сте, бе, пичове? Това си го вградили там по средата, трепа, една парти ли ще има? Майка ти путката! Охо. Приятел, чакай, маняк ти, въобще, добре ли си? Психически, добре ли си, те питам? Братката, изсуля един с главата надолу в печката, ще да завра. Чуваш ли, бе, Бакук? Ма не ме викай направо, че ще погреба до този търтя, бе. Не те чувам много добре. Той микрофона ми навря в подката ми. Дал 250 лея. 250 лея. За да наемем кон. Защото имах фотосесия. И ми трябваше кон. Разбирате ли, трябваше ми кон, бате. Който аз да се кача на тъпия кон и той да не ме изрита. И вече ще ставам каубой. Пляз. Добре, бе, аборт. Това инвитро до тебе какво прави? Ей, педал, дай по-надолу да те видя, бе. Инвитро. Инвитро! Устата ти е цела инвитро, бе! Помни ме си Момчета и момичета, вие живеете в моята страна. Няма да ми приказвате така, защото като взема тухлите от покрива и ви зачаткам всичките с по една тухла, няма да оживеете повече. Чуваш ли ме, циганка мръсна, долна, гадна, инвитро мръсно, долно, да ти еба майката до девето коляно, да ги еба всичките.
Ела да се биш, момче. Аз да се бия. Аз. Ела да се биш. Заставаш ли? Заставаш ли? Ела да се биш. Ти се сме да се биеш. Ела и се сби. Бе, не ми чукай по този микрофон, да не зачукам по главата. А сега, нека да не замесваме тези имена. Ха-ха. Ако обичаш. Сега, искам ти да кажеш за кой да се абонират тези хора, които в момента гледат този стрим. Да. Да. Ама чакай, дай аз да чувам, бе, кретен. Нищо, той левака ще го монтира, така че все едно има някаква музика и я чуваме. Бате, като хвана она, дето работи в БДЖ-то, ще завърна по дрелците, чуваш ли, бе? Що спре звука, бе? Ама, искам да чуя какво говориш. Разбери ме и ти мене, бе, брато. Пусни този звук. Ти чуваш ли ме, какво ти казвам? Абе, няма да ми чуткаш, бе. Ей, мангасар, ще те отрепа, чуваш ли, бе? Ще внимаваш как Тия приказваш. устата си Ще теба, що ми спира внимаваш звука как ти, бе? приказваш. Устата си Ще теба, внимаваш как приказваш, Направо устата защото... си теба. Маля, шибания мангал, гледай го как говори лата. Направо устата Ти си живееш, теба, ти живееш направо. заради мен, пич. Ти Заради живееш тебе заради живея. мене, да. Ти живееш заради мене, бе. Защото ми правите стирки, ще ви еба българите педарас, къде еба. Много педараси има от вас, бе. От вас мангалите да не говорим, помним да са на какво прилеча, бе. Педерас, ще взема и да... Прилича, Искаш- искаш си да виж на какво прилича. Айде. Виж мене, виж тебе, бе. Виж, бе. Виж мене, виж тебе. Идиот такъв. Виж мене, виж тебе, бе. Ще Да. смачкам като балик, ще Айде. Слушай ме. Само гледай тази палатка, където живеете вътре в нея, да ни дойда да бутна с личния танк. Палатка ли е, бе? Идиот такъв. Я виж палатка ли е, бе, майка? Какво да ти, видя? еба. Палатка, ами. Устата ще еба. И Палатка, бащата палатка. ще еба. И само те праската отзад, тесното ти дупе ще еба. Маха, ти деба. Приятел ми ще ебе майка, тя ще еба баща ти, защото обичам да ми е тесно. Маха, Радвам се. Аз пък, виж ме, аз сам ще не бъда тримата педала, де сте в едната стая, майките и жените ви ще чукам пред Не вас. сме трима, бе, Георг. Там ти има дай още си един, трима. още един, ма настрани. Не, има още един педал. Още един педал има вратни камерата, за да покажеш педала веднага. Къде? Ето, къде? На другата страна, бе, кълцук. От коя страна, бе? Това е Ай! виж, че си Георг, бе. Виж я, Матарок. виждаш ли тази Ще куричка? теба- Тебе, слушай, тебе, готов, бе.